Да. Гидравлична тежест имате ли? Не. Само обикновено масло. Долу. Додолу. Долу. Знае. Само не му навие вланче. Това слизане не е готино въобще надолу. Не, брат, това не е. Къде е млекото? Не знам къде е. Сирене ли е, млеко ли е? Качи се там горе, където се стана. То това е там през един прият. Та голфа, там и горе. С голфа с вериги, бе? Скопа. Това как да е с вериги? С вериги, ама откъде? С вериги, ама. Там, е от тук някъде, равно си. То дошли отдавна и си ходи на пролет. Не бе, карал си я леко по път си. Такова и му Некъде равно е тук и... Да, няма нищо. Добре, къде е то сиренето сега? Горе, горе тая е оттам горе ще слиза Ще слиза толкова. То някой има ли му телефона? Аз не го имаме. Но не го чакаме само, да? 104,2 боя. Шестак, да. Обаче без турбо. Виж как се отайва. А това е втора. Епа, ние когато съм го слагал, съм пошла на трета. Не влияе си такива. На втора? Брой го на бързите на първа, бе! На бързите на първа! Пробвай го на бързите на първа! Кой ще те фаска? Ти нали ги на втора гребеш нагоре? На втора. Ти си бил за него, брели? Ама той, че тук ми поставя силикон. Кое е прав, кое е пенал и лево и десno. Сериозен? Първа ли може? Ясно е. Иска. Не давам перо да се застава. А за моя даваш ли? За моя даваш. То дама, Що за моя даваш ли добре? Виж колко прави 4-2? Ама ще ми няма проблем. Има то си няма проблем. Така няма да стане. Абе, мето на кого кара, бе? Каза, че на първа бърза му такова. Не може. Не може. Издъхна, не го ли видя? Издъхва. Митко! Кога първа? На коя скорост го караш, бе? Ще го пробвам на бързата. Втора бавна, дай! Що на мотори?